Тия ключ е, кои са петте тайни езика на общуване на дълготрайните взаимоотношения. Всъщност много често не си даваме сметка, че понякога говорим на различни езици с хората, които обичаме. Какво ще рече това? Това означава, че примерно да говорите на български език, човека да не разбира български език и да очаква, че той да ви разбере. Ами няма как да ви разбере. И така, кои са петте езика на любовта? Нека да направим един малък тест. Ако имате нещо под ръка, с което да се отбелязвате, да се записвате, е добре. Но ако нямате, това не е проблем. И така, кои са езиците, които можем да използваме? Както имаме 5 различни сетива, така можем да имаме и 5 различни езика на комуникация. Много често сетивата на някой човек, които са по-развити, да използва и такъв език. Какво ще рече това? Какво общо има сетивото с език? Ако имаме, примерно, музикален слух и харесваме повече музика, би могло да ни харесва да слушаме хубави думи. На кой ли не му е приятно да слуша хубави думи, но някои ще предпочитат повече това. Обяснения в любов, признания, утвърждаване колко този човек е важен в живота на другия човек. Докато някой друг, например, би искал повече физически контакт, например. И да смята, че най-пълноценното време, прекарано с един партньор, то е да имат такива ласки, интимни отношения по-често и по-малко приказки. Чувала съм най-вече от другия пол фрази от рода: аз не искам сладки приказки. Моето доказателство за любов е примерно колко често имам интимни отношения. Ако тя ме желае, значи ме обича. Ако не се я боли глава или стомах или нещо такова, значи не ме обича. Без да си дава сметка, този господин, примерно, също познаваме и дами почти така наравно с мъжете, които в тази активна, интимна част при жените са наречени нимфоманки, защото е малко развито тази активност, която предимно е предназначена за мъжете, говоря в физическите контакти. И така. Просто за така ви давам едни примери и по-нататък ще ги разгледаме по-подробно нещата. Ако сте готови с лист и химикал, ако не, може да се напишете някъде по телефона на вашите предпочитания отговори. Така, станало ти е ясно, че това е човек, когато сте срещнали една личност за първи път, независимо дали е мъж или жена, говорим в момента в интимен план. Разбрали сте, че това е вашия човек, когато той ви представи на приятелите си като любовта на живота си. Ако с това отговаряте с да, моля, отбележете се А. Б. Остава през нощта, а на сутринта ви прави закуска. Ако решите, че това е вашия отговор, моля, отбележете Б. Намери и купи любимия ви парфюм. В. Г. Пропуска футболен матч заради рождения ден, вашия рожден ден или много близък рожден ден на някой много ваш близък човек. Може да е детето ви, родителите ви или някой много близък на ваш човек. Значи това е Г. Д. Може да заспи само когато сте прегърнате. Това сте разбрали, че е вашия човек, защото той не може да заспи без вас. И това е да. Така, следващия въпрос. Благодарна сте на родителите си или благодарен сте на родителите си за това, че те винаги са ви казвали най-добрите думи, поощрителни, казвали са ви, че ви обичат, че ви ценят, държат на вас. Б. Не го разбира. И в момента през това ти да говориш.
Може ли, може ли микрофончето, ако обичате, да затворите? Благодаря. Винаги са те подкрепили във всичко. Това е Б. Родителите ви винаги ви са ви подкрепили във всичко. Б. Не са ти казвали изкарай шестица, за да ти купя еди какво си. Г. Те са ти разрешавали да нощуваш при приятелки. Т.е. давали са ви свобода. Д. Те са ви прегръщали и утешавали, когато са плакали след провалени ваши дела, ваши изпити или нещо друго, което е трябвало да получите. Това е да. Следващ въпрос. Заради най-добрата си приятелка сте готова. За 1001 път да и слушаш една и съща история, за която тя не спира да приказва. Това е за бившия съпруг или за нещо друго, но конкретно една и съща история, само и само за да не я нараниш. Б. Да си играеш с детето й, докато тя е на маникюр. Би могла да си играеш с... или някъде, по някаква задача. Да се заемеш с грижата на детето й, например. В. Да й купите подарък за рождения ден с кредитната си карта, с последните си пари, с нещо, което вие почти нямате, но ще го направите. В финансово отношение говорим. Г. Да отидете с нея на изложба или на кино, или някъде, където най-много бихте могли да споделите времето си пълноценно. Двете заедно. И да зарежеш всичко и да хукнеш да спасяваш приятелката си от досадния и натрапник. Не за първи път, разбира се. И така. За теб не е дреболия. И следващ въпрос. За теб не е дреболия. И сериозно се сърдиш, когато? Когато ти четат съобщенията в телефона. Някой си чете съобщенията в неговия си телефон и мълчи и не разговаря с вас. Или в която и да е компания, някой нещо друго прави, но не ви слуша активно, т.е. когато говорите да дава вид, че ви чува и ви разбира и не ви гледа активно, т.е. означава в очите да няма телефон в ръцете, телевизор, който да гледа, а само важно да слуша и да гледа. Право в лицето, в очите. Б. Забравя да купи кафе от магазина, а пък е обещал. Това е нещо, което не е изпълнено на обещание за нещо, което трябва да ви донесе. Не е задължително кафе, може и нещо друго да е. Някой ви е обещал нещо да ви купи, да ви донесе и е дошъл, обаче не е дошъл. Дошъл е, но не го е донесъл, извинете. Това е Б. В. Ако ти подарява за 8 март, например, нещо, което ти не би искала, а би искала да бъде нещо лично. Тоест, може да ти купят какво? Бъдеца за ловени на риба, ти да не обичаш риба, да знаят, примерно, че не обичаш да ловиш риба. И въпреки всичко, човек да ти подари такава бъдеца. Тоест, той със самото купуване знае, че ти не харесваш това. И въпреки всичко, това е В. Г. Да отказва да дойде с теб някъде, където много искаш да отидеш, защото ти най-добре знаеш какво да купиш. Примерно с вашата половинка или приятелка сте се разбрали, че тя не може или той не може да избере най-подходящата дреха за себе си и вие настоявате да отидете, вие да го купите, защото те не могат, не разбират от цветове, от фигура на дрехата и така нататък. И той ви отказва. Това е В. Затова не е дреболия за теб. Това е сериозна предпоставка да се обидиш. Г. Да откаже да дойде, всъщност това го казахме, всъщност е Г,
да обръща се с гръб към вас, ако е вашия партньор в леглото, или въобще иска да спи по различен начин, който да е далече от вас, т.е. да не ви докосва, да няма по никакъв начин отделна завивка, отделно легло, даже понякога познавам едно семейство, невероятно, но факт, от младоженци са спяли в две различни легла. Поради една определена причина, която според мен не беше много основателно добре да разбера, но всъщност така е. Спали са, аз за първи път познавам такава история на семейство, които са били влюбени, да спят от началото до края в две различни легла. В една стая, но в две различни легла. Така, това беше вашия мини-тест. И сега да видим какви са отговорите. Ако отговора ви на повечето въпроси е била, всъщност, твоят език на любовта е думите. Ти желаеш да чуваш утвърждения за това каква личност си, колко много държат на тебе, колко много, какви чувства силни изпитват към тебе. И всъщност нещото, което не бихте искали от вашия партньор и да спре да ви ги казва. Дали да ви напише съобщение, бихте се сърдили, ако той по никакъв начин не ви обяснява своята си любов, чувства или привързаност към вас. Б. Ако е вашият отговор по-често Б, вашия език е помощта. Аз много искам да ми се помага. Сътрудничеството в къщи, домашната работа на моя партньор е той да ми помага в това. Аз, например, познавам една дама, която е направила избора на половинката в живота си за това, че той може да готви добре. А тя не обича да готви. И когато в един момент на него му омръзва да готви, тогава какво се получава? Семейството им се разтури, връзката ли нямаха подписан брак, но това не е толкова важно дали имаш брак или не, защото тя е очаквала, че той ще домакинства вкъщи, ще готви неща, които тя не обича да прави. Това за нея е изразяването на любовта. След това следващия език, на който можем да говорим, това са подаръците. Тоест, много държим, каквото и да ни говорят, каквото и да ни помагат, ние много държим, или човека, който е отговорил с В, отговор В, по-често това е да може да получава подаръци. Това е неговия начин за доказателство за любовта. Такива хора много, ако в началото особено са били привлечени от човек, който обича да прави подаръци, след това остават безкрайно неудовлетворени, ако те не си получават този жест, който ги е привлякал. Ако често сте отговорили с отговор Г, това е всъщност за вас най-важното е времето, пълноценното време прекарано с вашата половинка. Връщате се от работа, например, вие държите да няма телефони, телевизори или поне първоначално да седнете, да си поговорите, да си разкажете деня как ви е минал и така пълноценно да може да общувате. За вас общуването, комуникацията е вашия предпочитан език. И ако в началото сте общували, после сте го това внимание се прекрати, много е вероятно и връзката да се прекрати и с отговор да, това е физическия контакт, докосването, нежностите. Този човек държи да чувства партньора до себе си, да го има на физически план. И така, много често е още една малка подробност, още една малка ще ви насоча гледната точка към още едни малки подробности. Човек, който обича да му се говори на езика чрез съобщения, чрез думи, много често той може да се оплаква, когато спре да ги получава. Много често може да започне да се оплаква, че не ме обичаш, не ме чувстваш, нищо
аз ти говоря, но ти не ме разбираш. Много често е техния израз. Не ме разбираш. Защото те не получават тези думи на утвърждение. Човека, който обича да му бъде помагано, много често може да казва, да се оплаква. Ти нищо не правиш за мен. И той да каже, примерно човека, абе как? Нищо не прави. Аз поддържам цялото домакинство, имам по-голяма заплата, плащам сметките, правя това, онова. Еми хубаво де, ама ти нищо не правиш за мене. Тоест, има предвид жената, че този човек ни помага в къщи с децата, с домакинството. Също това може да бъде казано и са хората, които също това оплакване, за хората, които обичат да бъдат докосвани. Ако се връща често изморен на човека, жената, партньора, така да го кажем, от работа, много често могат да се оплачат с това, че нищо не правиш за мен. Малко там тънкостите са, нюансите са малко по-крехки. И така, да видим нататък какво можем още да разберем от нашите взаимоотношения. Разбрахме, че някои хора предпочитат да им се говори на езика на утвържденията, т.е. колко много са ценени, колко много са обичани, колко много държат на тях. Други предпочитат пълноценно прекараното време, не чрез телевизори, не чрез телефони, в компания. Не, в никакъв случай. Даже имам една близка, която използваше една фраза: най-обичам на дистанционното на телевизора червеното копче стоп. Като се прибрала в къщи, как първото нещо правило да натисне червеното стоп на дистанционното, за да могат пълноценно да общуват. Тази дама съответно, кой е важният език за нея? Пълноценно прекараното време. Помощ, това е помощ в домакинството. Ако човека, партньора е домакин, добър домакин, добър готвач, така да се каже, той ще бъде, този човек всъщност ще очакват единствено и само това. Да им се помага в къщи. И всякакви други подаръци може да им се правят, да им се говори колко са красиви, умни и добри, те няма да го приемат, ако този човек престане да изпълнява домакинските си задължения. Подаръците са за човека, който обича да бъде изненадван с различни подаръци, скъпи, може и да са ефтини. Просто за него това е жест на любов, че той е ценен, че за него някой се е сетил, този човек се е сетил и му е купил нещо, за да го изненада. Лично него. Физическите интимни моменти за близост са за другите, които държат за тях пълноценната връзка е да бъдат с физически контакт със своята половинка. Според доктор Гари Чапман, всеки от нас говори на определен език на любовта. Тоест изразява любовта си по определен начин. И проблемът е, че често хората около нас говорят на различен език на любовта, а не на нашия. А ние оставяме с впечатлението, че ние ги обичаме, а те нас не. Или пък обратното. Тоест, ако един човек, който обича да му се говори, любовни думи, на признателност и започнете да му правите, спрете да му говорите, да му правите подаръци, той няма да ги оцени. И може да ви каже: ето, цяла кутия имам с твоите подаръци, тъй не ги поглеждам, че нищо не правиш за мен. Да, види, съответно другия ще каже: как нищо, аз постоянно ти купувам, виж, водихте на екскурзии, насам, да. Ами не ме интересуват твоите екскурзии. Ти просто не държиш на мене. Пълноценно прекараното време за хората, които искат да общуват със своята половинка и да им се говори колко много ги обичат и ги ценят, но с телефон в ръка, съответно те няма да го приемат, защото нямат зрителния и слуховия контакт на активното гледане и слушане. И така, мисля, че го разбрахте много добре за различните езици и недоразуменията в партньорствата. И така, какви стратегии можем да направим, за да преодолеем всичко? Това е да насочим стрелата в правилната посока, т.е. да използваме пълноценно езика на човека, който е срещу нас и съответно да му покажем, че той не говори на нашия език, да научи нашия език.
да използваме вълната на вибрацията и на астрала на новолуние и да си пишем нашите желания. В предстоящия курс ще ви дам няколко насоки. Един мини курс, така да се нарече, ще направим мини курс в курса по нумерология, как да изберем най-подходящите периоди в живота си, в които които можем да открием половинката си, а в останалите да се подготвим. Тогава всъщност чрез подготовката е много по-вероятно да сътворим в реалност това, всъщност, което ние желаем силно да направим. И съвсем малко астрология, колкото да знаете кога, в кой момент да си насочите правилно усилията чрез тези оръжия да постигнете вашата цел. Лично аз използвах тези оръжия и който ме познава, знае много добре, че ги използвам редовно в живота си, за да не си блъскам главата в стената. И да искам неща в неподходящ период, когато мога да ги получа в най-подходящия. Това не означава, че ми падат отгоре, разбира се, че не. Трудя се в тази посока, която е най-подходяща енергия. Например, каква е най-подходяща вибрация за Везни, която сега в момента имахме пълнолунието на Дева, но вече сме на пълнолунието, извинявайте, новолунието отмина на Дева, но вече сме в Везни, а това са Везните отговарят за хармоничните взаимоотношения. Тоест, Везните са дипломатите на зодиака и аз много ги харесвам. Те обикновено и физически са много красиви хора, малко по-финни са, защото с тази енергия на Венера, която е тяхната покровителка, но и така имат един лек нюанс, искам хармония по начина, по който аз задам. Нали? По моя метод. Не е задължително да използвате точно този метод. Хубаво е в двете страни да имат хармонични вибрации и ако има някаква негативна, тя да бъде омекотена, разбира се. Така че това е най-подходящия момент, в който вие да започнете да създавате дълги хармонични взаимоотношения. И така, всъщност замисляли ли сте се, всеки един от нас има някакъв съд за определен, така да го наречем, емоционален съд, за да побере, например, любовта. Ако ние сме избрали малък съд, т.е. ние сме леко комплексирани и смятаме, че не заслужаваме достатъчно любов, както с това видяхме в раните преди раждането ни. И ние всъщност ще търсим какъвто и да е партньор, ако имаме нужда от партньор, само и само да го имаме. Без да си даваме сметка, че какъвто и да е не ни върши работа и след това много ще страдаме. Също така да проверим дали нашия съд не се е изпукал, дали не е пукнат, дали не е щупен и каквото и да наливаме, то да изтича. Това какво ще рече? Ще рече, че ние имаме връзка с токсични хора или манипулатори. И колкото им даваме, колкото им да я наливаме, никога няма да е достатъчно. Затова трябва да изберем здрав съд, в който да съхраним, да решим каква точно връзка имаме, какви взаимоотношения да имаме с един човек или с нашите хората, които ни заобикалят, и да го напълним точно с този здрав съд, да го напълним с чиста енергия. И така, какъв съд ще изберете, обаче лично ваш избор. Отново казвам, трябва да проверите чрез едно вътрешно сканиране на вашите емоции. Кои сте вие, за любовта колко се обичате, не означава, че трябва да бъдете нарцисисти, т.е. да сте самовлюбени в себе си, но не бива и да си подтискате вашите мисли, чувства и емоции. Да си дадете трезва представа какво сте и какво може да постигнете, без да позволявате да омаловажават вашата същност. Защото, както казахме в началото, още всеки вътре в себе си може да постигне всичко, което желая, да бъде щастлив и радостен в този живот. Стига да си го повярва и да го направи. Това е да го направи, да преодолява бариерите, защото целта, пътя към една цел никога не е лесна, нито ако искаме някаква връзка, стабилна връзка, никой няма да дойде на вратата и да не почука да каже, аз съм тук, здравей, идвам да ти се представя. Най-вероятно няма да стане, пък и да стане, най-вероятно ще се изплашим и ще затворим вратата. Така, преодоляване на бариерите най-вече вътре в нас. Да разберем какво искаме,
Защо го искаме и най-вече как да го постигнем. Да отворим перспективите си така, че да можем да ги видим. Тоест, трябва да се изкачим на едно по-високо ниво и да си дадем ясната сметка какво можем и как да го постигнем. И най-вече излизане от зоната на комфорт. Тази зона на комфорт ни пречи във всички наши сфери на живота. И малко си даваме сметка колко е опасно да сме в зоната на комфорт, там на диванчето, изпънали са, штракаме се дистанционното. Може и да ни е толкова комфортно, може да страдаме и да се чувстваме самотни, но това е зоната, където се чувстваме сигурни и имаме нещата под контрол, под наш контрол. В тази зона винаги се търси извинението. Защо нямам еди какво си? Обикновено причината е в останалите, не е в нас. И така, ако реши пък случайно да излезе от зоната си на комфорт, ще влезе в зоната на страха и си каже: край, стига вече, не искам повече така да бъде. Отива в зоната на страха и какво се получава там? Започва да се влияе от чуждото мнение, сяда си на пеечцата и си казва: я до тук направих много стъпки, я да седна да се почина малко. Дали да не се върна? Може да ми излее, да не ми е толкова добре, но поне знам какво да очаквам. По-добре старото познато, отколкото новото непознато. Пък било то и за по-добър живот. Такива хора в тази зона на комфорта е много лесно да се върнат в старата си зона и да продължат по стария начин. И какво да правим? Да се оплакваме. Друго не остава. Така, там можем да кажем, че самооценката на първото и на втората зона, на зоната на комфорта и на страха е много ниска самооценката. Затова в повечето случаи не могат да постигнат много неща, нямат добри взаимоотношения и нещата им се свеждат в така, една тъжна, меланхолична окраска, да го наречем. Ако обаче прояви малко смелост и излезе в зоната на развитието, там ще започне да търси по какъв начин да промени живота си, не само живота си, но и хармонични, как да станат по-хармонични неговите взаимоотношения, как да се заобиколи с по-хармонични хора и ако няма партньор, как да избере правилния партньор. Там започва да се бори с предизвикателствата и да ги решава. Докато накрая вече влезе в зоната на успеха, там се увеличава своята зона на комфорт и казва: до тук успях това да направя, значи мога и още малко. Започва да се създава нови цели, да осъществява мечтите си и да ги постига. Но преди това най-трудната част да осъзнае, че е в зоната на комфорт и да направи стъпките, да преодолее препятствията, за да стигне до зоната на развитието и на успеха. И така, каква е духовната тайна? Всеки един от нас има определено ниво на духовно развитие. Колкото повече се развиваме духовно, толкова по-голям ще е вашия съд, за който говорихме, за да можете да поберете какво? Повече любов и да дадете повече любов. Не можем да дадем повече от това, което имаме. Можем да дадем само това, което имаме. Което нямаме, няма как да го дадем. И най-вече да се освободим от негативните окови, които ни спират да постигнем каквото и да било, или да имаме хармонични връзки, да открием хармоничен партньор. Освобождаването на негативните окови е и зависимости. Емоционалната зависимост. Много хора не си дават сметка колко емоционално са зависими дори към токсични хора, прилепени към манипулатори и не успяват да се измъкнат там. Други, едни не осъзнават, а други осъзнават, но пък не го правят. Трудно им е да излязат от тези връзки. И така, трябва да си дадете отговор. Какво правя, когато се страхувам да не изгубя нещо или някой? Каква е първата ми реакция, когато се оплаша, че някой мога да загубя, някой човек в живота си? И следващия въпрос, който да си зададете: какво се страхувам да получа или да загубя в този момент?
Тогава можете да се фокусирате върху нещата, които ви плашат и къде се вкопчвате, къде сте зависими, в какво сте зависими. Понякога хората са зависими към определени субстанции и си казват, тук си ударя една чаша вино, една чаша и то не е една, ами те са много повече, тя една чаша вино само му бъде и да каже, чашката ми е най-верен приятел, не ми изневерява, винаги си пълна, не ми се сърди в кръга на майтапа, но има и много други видове зависимости. Някои хора се вкопчват в приспивателните, в успокоителните и така забравят за проблемите си. Не ги решават, просто искат да ги забравят и да спят, ако може да ги проспят. Всичкото това прилича на велосипедите, когато искаме да се научим да караме велосипед. Научавайки се да се борим за себе си, да имаме нашите пълноценни взаимоотношения, както в началото на детенството му дават едно колелце, даже и без педали, просто да се научи да го бута и родителя да е спокоен, че то няма да падне. След това, вече когато купят педалите, задължително гледат да има и помощни колеленца, защото детето не може да пази равновесие, да не се нарани. Тоест човек, когато иска да промени нещо в себе си, търси своята си сигурност и му трябват някакви защитни механизми, за да не бъде наранен отново. И едва тогава, когато успее да ги надгради, много познания, много изваждане на несъзнатите модели, които трябва да приработи или модели, едва тогава вече може да се качи на колелото и да пътува на където се пожелае. Отново за мен беше удоволствие и чест да бъдем заедно и следвайте ме в YouTube Здраво тяло и дух, в моя канал, в Facebook канала ми, където ще мога да споделям още материали и да бъдем отново заедно, да споделяме тази невероятно хубава енергия, която винаги усещам с вас.